И в края на емисията още нещо любопитно. Ще ви разкажем за една изключително рядка порода животни у нас – тибетските якове. В България те се отглеждат само на едно единствено място – в ловното стопанство Витиня. Внесени са от Монголия преди 30 години от някогашното Убо. За жалост обаче разселването им в България е било неуспешно. За Авелинова. Яковете се отглеждат като домашни животни заради млякото и месото в много страни по света, предимно в Централна Азия. Там ги използват и като работни животни за оран и превоз. Има ги в диво състояние в Хималайте, но там са обект на лов и са пред изчезване. До момента са несполучливи опитите за разселването им у нас. Още при социализма внесли 200 животни, но след промените те били избити от бракониери. Само няколко малки били запазени в ловно стопанство Витиня и днес те са вече 25. Използват ги за нуждите на ловния туризъм. През последните години обикновено отстрелваме по 1-2 годишно, колкото да поддържаме в нормална бройка популацията на яковете. Значи все пак намира се по някой клиент, въпреки че няма рога, кожа също е трофей. Яковете са непретенциозни, тревопасни животни, като мъжките достигат до тон и половина. Живеят на малки стада. Месото и млякото им са изключително здравословни и калорични. Би могло тези животни в плодиво състояние да вземат места, които сега не се използват за нищо, имам предвид на високопланински пасища. Единственото условие за това е да няма много дебела снежна покривка. Ако искаме да не го получаваме яка през зимата, понеже той не може да се набавя храна. Яковете на Витиня са в полудиво състояние и заснемането им беше истинско предизвикателство. Видяхте колко бързо се изнесаха яковете от подхранването. Това е заради малките, които имат в момента. Пазят си малките. По този начин ги опазват от вредния дивеч, който е, от вълци, от чакали. И по този начин оцеляват. Отглеждането на якове е икономически изгодно, тъй като може да се използва всичко, което те дават – кожа, копита, месо, мляко. Освен това, могат да бъдат използвани и като атракция за туристите – преходи с якове, например, както се прави сега в древния Тибет.